Рака на белия дроб де-факто се явява най-често заболяване при мъжете, като основният рисков фактор в 90% от случаите е тютюнопушенето. Застрашени са също така и пасивните пушачи. По-малко значение имат други фактори, каквито са повишения традиционен фон, канцерогените в околната среда, някои редки метали като радон, арсен, никел и други. Симптомите, с които се проявява заболяването, много често са неясни и не говорят за рак на белите дробове. В някои случаи дори заболяването протича безсимптомно. Най-честите оплаквания на болните са от страна на дихателната система, а именно кашлица, кръвохрак, диспнея, бодежи в гърдите, спадане на гласа. Много често заболяването се развива като една пневмония и в тези случаи винаги трябва да се мисли за рак на белите дробове, особено когато се касае за рисков контингент. Диагностичните процедури, които се включват в това заболяване, са преглед, рентгенография, бронхоскопия с биопсия, компютърна аксиална томография и, разбира се, ако има съмнение за далечни метастази, се правят и други изследвания, каквито са сцинтиграфия на костите, PET-CT и други. Години наред основното лечение на пациентите с рак на белите дробове бе химиотерапията, която представлява лечение с цитостатици. Цитостатиците са лекарства, които действат на бързо делящи се клетки в организма, както туморните, така и на нормалните клетки. В резултат на това химиотерапията уврежда и здравите клетки, което води до появата и развитието на различно проявени странични явления. Тези странични явления влошават качеството на живот на болните, увреждат неговото състояние и затова химиотерапията се счита за токсично и тежко поносимо лечение. Все още обаче химиотерапията е гръбнака на лечението при пациенти с рак на белите дробове. През последните 10 години в клиничната практика навлезе таргетната терапия, която промени коренно характера на противотуморното лечение. Касае се за нов вид лечение, с нов механизъм на действие, с различен профил на безопасност. За отделни подгрупи болни таргетната терапия е много по-ефективна от стандартната химиотерапия и наред с това много по-поносима. Таргетната терапия представлява вид лечение, което блокира растежа и разпространението на туморните клетки чрез въздействие върху специфични таргетни молекули, които участват в туморният растеж и туморната прогресия. Тя има различен механизъм от химиотерапията и при подгрупа болни с рак на белите дробове има много висока ефективност. Въпросът е да се селектират тези болни, при които таргетната терапия превъзхожда стандартната химиотерапия. Това става чрез генетично изследване на туморни клетки, в които се търсят мутации в рецептора на епидермалният растежен фактор. Наличието на тези мутации определят и висока ефективност на таргетната терапия, която е доказана в клинични проучвания, че е много по-добра от стандартната химиотерапия. Таргетната терапия стана възможна благодарение на развитието на молекулярната биология, генетиката, които разкриха интимни механизми в процеса на възникване на рака и интимните механизми в саморегулацията на самата клетка. Докато персонализираната терапия означава персонално назначаване на терапия на отделни групи болни. Тя стана възможна благодарение на откриването на биомаркери, чрез които ние можем да селектираме болните от рак на белите дробове в отделни подгрупи, като във всяка отделна подгрупа има високо ефективно лечение. Следователно, персонализирана терапия е следствие от въвеждане на таргетната терапия в клиничната практика и тя неминуемо ще доведе до подобряване съществено на лечебните резултати. Известно е, че рака не е едно заболяване, има над 200 вида рак и много повече подвидове. Разкривайки молекулярният и генетичният профил на тези подвидове, ние може би ще овладеем развитието на злокачествените заболявания при човека. Персонализираната терапия в
рака на белия дроб навлезе преди 7 години и по-точно 2004 година, когато бе установена зависимост между мутациите в туморните клетки и добрият ефект от таргетната терапия, по-специално от приложението на тъй наречените малки молекули. В резултат на това, по-настоящем, чрез използване на този биомаркер, който представляват мутациите, ние можем да селектираме болни, при които ефективността на таргетната терапия е много по-добра от стандартната химиотерапия. Следователно, може да се каже, че при рака на белите дробове за първи път бе въведена персонализираната терапия. Работи се усилено върху откриването и развитието на нови биомаркери, в резултат на което ние ще можем в близко бъдеще да селектираме болни в отделни подгрупи и всяка подгрупа ще има високо ефективно лечение. Ползите за пациентите, които са показани за таргетна терапия, т.е. отговарят на критериите за приложение на таргетни препарати, са неминуемо големи. Първо, по-добрата ефективност. Има вече публикувани резултати на 4 големи клинични проучвания, които показват статистически достоверно ползата от таргетната терапия спрямо стандартната химиотерапия по отношение на показателите обективно повлияване и свободна от прогресия преживеемост. На второ място, предимствата са по отношение на поносимостта, тъй като таргетната терапия е много по-добре поносима и тя запазва едно добро качество на живот на болните и същевременно запазва и тяхната психика. Пероралната таргетна терапия се провежда в дома, не се налага посещение на болници, не се налага извършване на инвазивни процедури, не се налага и полагане на труд от високо специализиран медицински състав. Всичко това щади пациента, а от друга страна прави и икономически по-изгодно това лечение. Това е голямо предимство за тази група болни и за това задължително трябва да се изследват тези мутации при всички болни, особено при жени с аденокарциноми и непушачки. При тях вероятността да има мутация е много по-голяма в сравнение с останалата група пациенти. Тестирането е достъпно в България, тъй като се касае за генетично изследване. То се извършва в генетични лаборатории, които има както в София, така и в страната. Ако пациента се интересува от това изследване, той трябва да се обърне към лекуващият го онколог, който е длъжен да даде цялостната информация как се извършва изследването и как е организирано провеждането му. Изследването отнема само 3 дни, но за получаване на материала, за обработка на информацията и до изпращането на крайния резултат в съответния онкологичен център е необходимо време до 1 седмица. Преди започване на лечението е необходимо да се вземат кръвни изследвания и е необходим един периодичен контрол, веднъж месечно, от лекуващият лекар-онколог, като се следят кръвни показатели, а след 2 до 3 месеца е необходимо да се проведе и образно изследване, за да се отчете наличието или липса на ефект. От изключително важно значение е първичната профилактика при рака на белите дробове, т.е. борбата срещу тютюнопушенето, тъй като това е рисков фактор номер 1. В 90% от случаите има връзка заболяването с тютюнопушенето. Това е една комплексна борба, в която не трябва да взимат участие само медицинските лица, а цялото общество.